Ще стане въпрос и за състоянието на терена на стадион Христо Ботев. И двата отбора имат своите аргументи и достоинства, за да предложат. Или пък за Алберто Салидо да центрира в наказателното поле. Говея в крайна сметка с подаване. Удар на Хуан Пинеда, 1-0. Берое повежда в 20-та минута. Хуан Карлос Пинеда с основна роля. Първо за спечелването на корнера, след това и за отбелязването на откриващия гол в двубоя. Първият момент, в който достигнаха до близо до вратата на Федерико Бариос, всичко бе използвано по най-добрия начин от гледна точка на гостите. Непокрит Хуан Карлос Пинеда на границата по-скоро на вратарското поле. Добър удар с глава, който не остави кой знае какви шансове, иначе демонстрирали ни и в хода на първите два двубоя страхотни. Пак младия полузащитник. Генов. Дали именно на класата и качеството в играта на Даниел Генов няма да разчитат Ботев Враца, за да изравнят резултата. Отговора поне към момента е по-скоро не, тъй като друг е героя в зелено. Бубакар Траоре в 37-та минута изравнява резултата. След едно центриране от дясно, което до момента не създаваше проблеми за защитниците в бяло. Тук обаче движението на Бубакар Траоре не бе проследено нито от Скуадроне, нито от Саломони, нито от Ойер Сареги. Макар че не е кой знае колко висок, Бубакар Траоре успява да нанесе много техничен и неспасяем удар с глава. Претенции за нарушение. Георгиев изтекоха минималните 3 минути, които Венцислав Митрев назначи към първото полувреме. Ето го и финалния сигнал за тази първа част. Ботев Враца и Берое се оттеглят на почивка при резултат 1-1. Така че ще започнем този път отзад напред. Първо със състава на Берое, тъй като владението също, поне в първите няколко секунди на полувремето, ще бъде за гостите. На вратата Франко Рамос и Енцо Еспиноса също с ролята на основни футболисти за Берое. За двамата аржентинци в хода на миналия сезон. Сега обаче по-скоро започва този като резерви. Какъв гол! Великолепно изпълнение. Ойер Сареги вкарва със сигурност един от кандидатите за гол на сезона, въпреки че говорим за едва началото на кампанията. От нищото Берое 2 минути преди края на двубоя има аванс в резултата. Какъв снаряд от Ойер Сареги! Пое топката на гърди и изпрати безмилостен удар в далечния ъгъл на Федерико Бариос. Единствено с поглед стража на Врачани опита да бутне топката с още 2-3 см в дясно. Нямаше обаче как това нещо да се случи. А Ойер Сареги в третия си двубой в българския футбол бележи, за съм до край убеден, гола на живота. Със сигурност е нещо, което изненадва и то неприятно. Последен съдийски сигнал. Хосе Луис Ачиари ликува. Берое печели с 2-1.